точно така, точно така. Като една партия, още една партия и става харда хуйда биля. Това става най-големия, най-хубавия трилайнит. Казва се харда хуйда биля, ахтаха, тали тахунта. Записали го. Не се смея накрая. Не се смей се. Слушай, знаеш кой е казал един? Слушам много внимателно. Той умря Вие отдавна. сте възрастен човек, господин Въртележов, и аз затова ви слушам много внимателно. Той умря отдавна. В чашка му сипаха отрова, не другия приятели добри. И какво мислите, че сториха злодеи? И да прикрият своята вина. Какво? Това ти говори за думата, която ти дойде. Харда хурда. Защо ми крадеш мисълта? Харда хурда биля ахта, нали тахунта. На какъв език е това? Добре, ние записваме си. Защото казва някога нам унгарски, едеш, менеш, Я ми кажете, там на Арапя, вие ли сте го писали, имаше един надпис: вън гадовете от Арапя. Не, памперси. Памперсите ли? Аз пък го прочетах гадовете, ми се видя. Не, дума гадове, каквото е гад. А памперсите, какво искате да кажете с това? Тези, които са ходили в казармата, правят възможности, които не са ходили в казармата. Ясно. Значи памперс е човек, който не е навършил работа. Добре, ясно. Имате ли брат? А мотоциклети им оправяте ли? Не, имам приятелка. А племеница нямат? Не, племеница, защото е Донка, Пепа, Димка и другите ама. И пак да го напишете това за двугонитовия трилайнит, да си знаят. Аз ще го пиша на мотора. Не гледай двугонитов трилайнит. Малко съм стинал. Че ония ден ходих там, една трева косих, да и бех подготвил помпата за ножа. А мотори, мотоциклети поправяте ли? Само това правя. Ама там е писано да не ме занимаваш, то трябва да се занимаваш с морето. С С рибичка прясна, солена, Има ли паламут са? И влизате ли? Много има. Хванаха един път, хвана един 500, другия хвана 300. Сега тази година ли? Да, сега 450-500 грама вече е, защото Да. 22 грама. Ние ядахме, да. 22 грама расте на 24 часа паламуда. Да, Живее верно 2 е. години Слушаш и ли? умира. И умира след това. 2 години Защо умира. умира? При остров, като са намерили 7 метра дълбочина от руски, руският професор Иван, кой вече няма значение, и пише, че покрай остров Крит има извори, топли извори, които предпазват тази риба. Тази риба живее от 12 градуса умира и живее 2 години. И достига до Колко голяма става? до кило и 200 грама. Турук става. Не, турук е друга риба. Как ще е друга риба? Сега няма да ме занимава с глупости. Паламуда е, турука е друга риба. И Друг второто, вид ли? паламуда, когато стане на 400 грама, тогава почва да се изхожда. Защото той до 400 грама не се изхожда. И? Той еде, събира соковете, които са амонячни и пълне и расте. И след 400 грама тогава е за консумация. Ако оставиш 1-2 часа на слънцето, направо отиваш в болницата, не в Пирогов. Пирогов е далече. Няма как. Затова се казва отровен е това. Добре, като стане по-голям, къде го ловят? Когато стане по-голям, дали ще стане, защото е много малко, но или че колкото майки дойдат, толкова салаи ще има. Ако тази година са хванати 160 паламуда в Приморско, не в Приморско, не Созопол, 160 и в Ахтопол са хванати 16, това значи 176 алая няма да има в Черно море. Алая, какво? Това са тези, които свърлят хайвера. От една риба, защото паламуда има 500 до 1500 зърна. Да. Тази лакерда на кое викат? Лакердата е рибата, която се приготвя, посоляваше и я хлопаш сурова. Пак е паламут. Не е паламут, риба. Каква риба? Принцип. Паламуда,
И Паламут мога да бъде. Ба Иван художника, той беше 1975 и 6 и 7 беше главен секретар на Българската комунистическа партия в Кремиковци, а тогава работи в Кремиковци. Няма значение, аз просто се моля чалдарите, не приема. Така. А в Тина случайно да сте държали Италиана 80 някакви? Брат ми Георги, само от време на време го намества. Изчезна. А днеска някакво състезание ли има тук по риболов, защото имаше много с хартунджи, които са влезнали вътре и лодки има много. Днеска ли има някакво състезание? Се пледира. Ако има Паламут, моля ли да си купиме от вас? Не, защото лодката е. А защо не влизате в морето? Нямам време да си направя лодката, правя други работи, които са. А такива фащали ли сте Не мога да- от тия дойде, сетровите риби, морени фащали ли сте? Дойде ми на акъл. Аз нямам акъл. Само още един Какво въпрос. каза, какво? Само още такива муруни хващали ли сте? Муруни. 84 на 7 години, през това време 2 пъти спандиза. Защо? Преди 3 пъти спандиза, защото не работех държавна работа, иначе съм механик, стругар. Да. Всичко работя. Водопроводчик, електрогенист, оксигенист, Кремиковци съм работил, в Института по електропроводство съм работил в София. Защото не работя държавна работа, искаха да ме изселят в Пернишко едно село. От морето в Пернишко. Да, защото не работя държавна работа. Там има държавна работа, в Перник има много. Там Перник Да, беше в тогава, мините. 80-та година, и аз почнах работа, 2 дена работя и избягах в морето. А как се прави това, дето ги заграждат? Това е мола аз измислих 1968 година, когато... Ама тогава вие ли пуших. сте измислили? Аз се измислих. И как? Баща ми, Бог да го прости, тогава аз пушех цигари. Али бех 18-19 годишен, още алабала, ардишка. 8 цигари. Не, 8 стотинки, 10 цигари. И... Не дай боли, викам, ще плашиш рибата. И аз тогава викам, добре де, ракети имаше много от граничните. И аз викам, трябва да я заградиме, да изплашаме, тя ще избяга и ще влезе напред. Така и стана и сега не научат как се лови към капанари и кой са тези ракети. Това ли е молът? Моладжизм. Моларенето. Той с аламаните и после с ракетата. А какви са аламботи? Чак Аламана са две лодки, които гребат. Ага. Без мотор. Без мотор. Едната тръгва надясно, другата тръгва наляво и заграждат, съединяват се и тогава мрежите долу падат на дъното. И няма и измъкване. отдолу има хълки и стигата и долния край го събират. И тогава почва и когато остане риба, се забие кеп и се отваря 1, 2, 3, 5, 10 тона. Така беше. А сега с двигателите, От двигател. как я заграждат? Няма пълна газ, защото ние професори викам, чакай бе, много сте умни, викам. Къде отивате по сянката на морковите? Рибата да не е по-бързо от вашата машина с лодката. Рибата, когато тръгне паламудът за да търси храната, се движи 75 км в час скорост. Стига ли? Слушай, рибата се лови с глава, не с... Скорост. не с... Няма какво да я гониш. Не с мозък, който не съществува като мозък. За Арабия много готино е. Ама какво е станало? Там са ви изгонили от Арапя, Не така сме ли? изгонили, бурята взима платформата и после отгоре хвърлиха едно дърво, защото ни продадаха на руснаците земята. И това дърво беше изкарано с кран и поне софиянци, които вече дървото, не руснака, който закупи земята, и бутнаха дървото да събориха поливата. Нарочно. Всичко ми унищожиха и мрежи. Значи нарочно са ви го направили. Нарочно са ви изгонили от там. Да, ама не може да ме изгоня, защото аз не отивам, защото нямам средства да я построя. Ама аз искам да бъде барака, в барака хладна, да лежи бараба гладна.
това е много. И тогава, вика, бате Стояне, остава, вика, има ли гачето, вика, на арапията там, оли, твой, викам, алек, оли, охливи, не искам да гледам. И викам сега, за да им обяснявам какво има, какво няма, и махте написах едно стихче. Добре съм си, живея си живот мискински и сърбам риба на чулка, а покрай мен хвърчат пържоли свински и дразнят чармата ми рибарски. Ама има и друго. Душата. Какво представлява душата твоята? Моята ли? Да. Свободна душа е. А пък моята, знаеш какво е? Това е. Ако душата ми бе книга, аз за проза не бих я дал. Да се изпият за нея, стигаме да бъда там. Вижте се, хора, и знаете, че душа за прода нямам. Над думите съм само поданик, номра над някоя лъжа. Думи думам, в изнемога. Задъхам прой в мен крещи. Купувам съм от милиони хора. Не съм попаднал на думи. Така ги прие. Ваши ли са тия стихове? Мои. Браво. А пък като се разведах с моята любима, викам сега как да я отмъстя. Ама имаше ли яко двуглавнитов? Ама дъщеря ми не съм я виждал много години, защото не идва. Както и да е. И аз ходя, бех тогава капитан на катера на водно спасяване и държах от Китен, северният лиман, до Делфин на Ахтопол с катера. Имах медицинска сестра, доктор, както и да е, няма значение, аз спасител и същевременно и капитан. И ходиме, няма значение, той не е на приятел, както да и. И връщам се. Сега трябва да го разкажа напълно, защото е много дълго, но по-накратко. С приятелката си отидаха на ресторант, аз гледах детето. Става 2 часа посред нощ, заведението са до 11:30. Здравейте! Здрасти! И викам, какво става, събуждам се 2 часа, детето до мен, аз отивам, викам, ресторанта е затворен. А те в бара в Истинарка до 4 часа, аз отивам в 2:30. Какво става? Мина така, приятелът на приятелката ми, викам, но той е другият твоят приятел на приятелката ти приятел. Някакъв двуглавнитов ли се е закормил? Комшията с гаджето, викам, бате Стоян, ще пиеш един коняк. Викам, добре. Тогава коняк плиска. И връщам се вкъщи, детето няма, всичко си взимала дрехи и изчезнала. И на третия ден я откривам по телефона в София и викам по телефона, 3 години живееме заедно, 3 години, ама само лятото по 3 месеца. Аз в София, в Института по електропромишленост бачкам Стругар Презис и на квартира, тя при майка си, защото майка ѝ не е работила цял живот, да живее чужди хора в апартамента и както е. В това време Балкан Туризм плаща целогодишно, боядисам шамандури, както и да е. Няма значение, а лято взимам 5-6 заплати, защото писал съм не майка и майка ми с трудови книжки, всичко коментирано и аз ходя, че се плаща като ненормален, както и да е. И викам, пускай молба за развод, с тебе нямам живот. И започнах така. Ева за двуглавнитовия трилайнит ни стана ясно абсолютно всичко. Ще забравя какво говоря. Ти знаеш какво значи да... Обядвали ли сте? Как ще обядвам, аз ти казах, че само вечеря. И писах го така. Него. После има едно група. Изчезна си мила от тъй как се появи. Ще кажа със смирение, това щастие с теб не е за мен. Отиде си и ме остави покрай моето малката къщичка, там където съм роден. Знай, че не съм дошъл на този свят за спокойствие, а за бури и веерици. От сблъсъците на вълните съм роден, но по звънтежа на мечовете ще умра. Светът е пълен с мрак и нещастие. Заблуждението няма край. Предразсъдъците като тежки вериги сплъват нас
длъжен да ги дам за другите. Теб нямам право да те увличам по този труден начин, когато не си родена за бурята в морето. Неведнъж ме удрала с дъжд и сняг в лицето. Неведнъж се опитвала да вледени моето сърце. Не знаеш ли съм нощ. Спала си и бурите са отминали без да ги чуеш. Спи, спи. Не се пробуждай повече да ме търси. Ако чуеш, че съм паднал в борба с живота, зарадвай се. Поне за един ден помисли за детето ми. Мълчах пред теб, твърд бех като скала. Не мога повече да бъда оголен като скалите, да ме пият цял живот. Супер.